Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте със социална мрежа, аз съм Милена Янинска. Майка изостави своето новородено до кофите за буклук в град Айтос. Бебето е спасено, майката е открита, но не е задържана, тъй като е имала здравословни проблеми след раждането. Докато обстоятелствата по случая се изясняват, ние искаме да поставим няколко въпроса, свързани, освен с правните рамки, с чисто моралните такива. Мой гост е психологът от Ани Мускатя Кръстанова, а на живо по Вайбър ще ни партнира и адвокат Йорданка Бекирска. Добър ден, госпожо Кръстанова. Здравейте. Говорихме в предварителния разговор, че този случай не е прецедент и че средно статистически на година в болницата в Бургас, тъй като вие сте комуникирали с нея, по около 20 бебета имат съдбата сходна на това. Така ли е? Така прочетах по медиите изявлението на ръководителя на неонатологията, който каза, че това не е прецедент. Има и други изоставени бебета в рамките на една година и те са около 20 само в Бургас. Да. Изобщо изоставането на бебета си е откакто свят светува. Правим ли разлика обаче между изоставяне и захвърляне? Защото в единия случай, може би в болницата, майката подарява родителските права на някой, който може да се грижи по-добре, а в другия поставя живота му на риск. Да, може би това е разликата, защото едно е да захвърлиш бебето, друго е да го оставиш пред нечий дом, в църква, в болница или на място, където някой ще го види и ще се погрижи за него. Това е изключително рисково и е опасно, тъй като в крайна сметка може да е фатално. Не знам с подробности обстоятелствата около този случай, но за съжаление има много други трагични, които през годините са завършили фатално за бебетата. Смея да кажа обаче, че вероятно в България няма достатъчно информация нито за начина, по който се чувства една отчаяна родилка, нито за възможностите, които тя има, за да отгледа едно бебе, въпреки пълната нищета, в която може да се налага тя да живее. Безизходица, в която се чувства. Това ли са основните фактори по ваши наблюдения, които могат да доведат една майка до действието и избора да изостави детето си? Доста комплексни са причините. От една страна, разбира се, може да са психологически, може да са ментални, с някакъв психиатричен проблем, но преди всичко са социално-икономически. Разбира се, състоянието на криза след раждането, понякога чисто така психологическите проблеми, които са свързани с пострадилната депресия или други индикации за лабилност, биха могли да се отключваш фактор за изоставането. Но едно е повод за изоставането, другото е причина. Причина обикновено усещането за безизходица, за липса на подкрепа, на вяра, че можеш да се справиш и реални условия да се справиш, защото много от жените, които се налагат да изоставят бебетата, всъщност нямат никаква възможност да ги гледат. В това отношение искам да кажа, че в България все пак има развита държавна политика, колкото и да е неизвестно за обществото. Анимус, например, управлява за София град услугата звено майка и бебе, където има възможност след мъничко ще ви попитам да бъдат настанени. Да, ще отделим специално внимание наистина на начините, по които и майката, и бебето могат да бъдат подкрепени в една критична ситуация. Но всичко, което казахте като мотиви, като причини да се случи, да станем свидетели на подобно деяние, ме навежда на мисълта, че трябва по-скоро да помагаме в такива моменти, а не да съдим. Затова искам да попитам адвокат Бекирска, какво казва закона в подобни ситуации? Здравейте! Здравейте! Радвам се да участвам в този разговор и благодаря за поканата. Това по принцип е криминализирано поведение в случая на родилката и това криминализирано поведение влече след себе си съответното наказание, което Наказателният кодекс на България е предвидил. Въпросът обаче, който поставяте, е много по-важен, а именно идентификацията на риска и как да се помогне на тези родилки да не стигнат до момента, в който стигат с изоставянето на бебето си, тъй като са предвидени много повече други възможности, като например даването за осиновяване на това дете, което е една легална процедура и много по-лесна и щадяща. Всъщност Наказателният кодекс предвижда лишаване от свобода до 2-3 години в зависимост от състава на престъплението, но тъй като много често това не е и първият акт, който е извършен, така че много трудно, а и в зависимост от състоянието на самата родилка, би могло да се стигне до момент, в който тя да бъде лишена от свобода. И това не е решение в интерес на истината в конкретния случай. Тъй като за нас е много по-важно, за обществото имам предвид, е много по-важно всъщност да намерим начин да идентифицираме
проблемите и всъщност да видим, да сме достатъчно обозрими към риска, който съществува. Защото точно за това говори и психолога в студиото, госпожа Кръстанова. А това всъщност според закона за закрила на детето е едно задължение на директора, на управителя от лечебното заведение, в което има родилно отделение, на личния лекар и изобщо на лекарите, които по някакъв начин са били въвлечени в проследяването на тая бременност, ако има такива обаче. Много хубав въпрос. Една скоба искам да отворя. Бебето е било с пъпна връв. То изобщо може да не е било в болнична среда. Именно. Точно така, защото най-често подобни раждания се случват без участието на медицински лица и болничната среда реално не може да бъде осъществена. Но казвам каква е законовата рамка и че всъщност този непосредствен риск от изоставяне на дете след раждане е залегнал всъщност в Закона за закрила на детето и там е предвидена тази клауза от 2019 година. Законодателят е предвидил това просто защото случаите наистина зачестиха. И социалните служби са тези, които евентуално при идентификация на риск би следвало да помагат на родилките. Случаите на изоставени бебета ли зачестяват? Да, зачестяват. Аз в момента, в който получих поканата от вас и само написах изоставено бебе в интернет, за да мога да разбера какви са новостите около последния случай и само за тази година видях едно бебе в Силистра през началото на септември, едно бебе в Айтос началото на октомври. Малко преди това имаше няколко други случаи. За миналата година си спомням още един по-сериозен в Люлин преди една година и подобни случаи не са изобщо изолирани актове. И е много важно да се говори за това, защото реално съдбата на тези деца може да се промени още на време. Много хора чакат да осиновят деца. Много хора, в момента се говори за сурогатно майчинство и за какво ли още не, просто има деца, които се раждат и са изоставени без да има възможност някой да се погрижи за тях и за щастие са намирани на време и могат да бъдат спасени. И наистина, както каза психолог Кръстанова, е важно да имаме къде е оставено детето, защото едно от тези, за които прочетох, е оставено в храстите и случайно е намерено, другото е оставено пред вратата на съответната къща. Така че за това говорим, че наистина е важно как се отнасяме към това и как родилките и отчаяните родилки могат да потърсят съответната помощ и Анимус е една чудесна организация, която може да помага в такива случаи, ако е идентифициран проблема. Благодаря, адвокат Бекирска. Връщаме се в студиото вече с важния въпрос как могат да бъдат подкрепени тези родилки. Има ли достатъчно механизми по време на бременността да бъде идентифицирана рисковата бременност, майката, която се чувства отчаяна и не знае как да продължи след раждането? И вече при ситуация на изоставяне, какво може да се направи? Първо трябва да кажем, че разбира се, идентифицирането на риска е проблем, защото не всички стигат до здравните служби и консултации. Аз мисля, че там, когато стигнат, вече е доста по-лесно да се разпознае риска и да се насочи. Трябва да кажем, че от много от случаите, които са при нас в звено майка и бебе през годините, те са попадали в някакъв тип медицинска грижа във връзка с бременността и са били правилно насочвани за настаняване с цел превенция на изоставането. Обхвата обаче на тези случаи, за които става дума, които са изцяло затаени, никой не знае за тая бременност, тя се прикрива. Понякога това е в ромската общност. Мисля, че тук много голямо значение имат така наречените здравни медиатори, които колегите от Асоциацията за семейно планиране обучават. И мисля, че те са тези, които са на терен и биха могли да идентифицират и насочат един подобен случай към отдел закрила на детето, към здравните служби, респективно пак след това към отдел закрила на детето или към социалните услуги. Все пак държавата е създала тази социална услуга
друго звено майка и бебе, която е за превенция на изоставането и тя дава възможност всяка майка заедно с бебето си да бъде настанена в едно пространство, което е много лично, стая с баня и кухня и тя може да отгледа бебето си с подкрепата изцяло на услугата, което значи хранене, памперси, всички режийни разходи и може да остане там до 1 година, което хич не е малко. Но ето както е случая на тази майка, която очевидно е многодетна. Нека предположим, че има и други ситуации, в които няма място, прехрана и подслон за поредното дете. Тя може ли да намери прехрана за всичките си деца? В звено майка и бебе се взима майката с децата и всичките й деца. Тя се настанява по повод на бебето за превенция на неговото изоставане, но разбира се, другите деца няма да бъдат лишени от майка. Те също я придружават в услугата. Такива услуги близо до Айтос има в Сливен, има в Стара Загора. В Бургас, за съжаление, беше закрита преди години тази услуга, но има възможности. Просто трябва на време да се комуникира проблема, за да може той да намери разрешение и затова сме отговорни всички. Нали, включително хората около една подобна майка могат да проведат разговор с нея, могат да я насочат. Тук голям проблем е дезинформацията по отношение на системата за закрила, която до голяма степен така създадено недоверие в обществото към моделите за закрила. Те, които всъщност са основния орган за закрила в тази държава и те могат да направят достъпна не само тази услуга и останалите мерки, които се дават с помощ и подкрепа за родителите. Доколко е приоритет дори в такива крайни ситуации детето да остане при майката? Това може да се прецени само индивидуално. Конкретния случай, конкретната майка, конкретното бебе. И това е една преценка, която се прави от мултидисциплинарен екип. Тя не се прави само от социалния работник, от отдел закрила на детето. Вероятно в този случай детето ще бъде настанено в приемно семейство като мярка за закрила. По закона за закрила на детето след това майката ще получи подкрепа, вероятно от Център за обществена подкрепа или в Айтос, или в Бургас, където с нея ще работи психолог и социален работник. И след определено време ще бъде направена преценка. Тя има ли капацитет да го гледа това бебе или не? В случай, че няма, най-вероятно детето ще отиде за осиновяване. Последен въпрос и към адвокат Бекирска. Мислите ли, че има лекари, тъй като споменахме болничната среда, които имат капацитета да разпознаят родилката в риск, за да могат след това да я насочат към съответните институции за подкрепа? Твърдо вярвам, че има, тъй като това е ежедневна работа за тях и всъщност отношението, което една родилка има към бебето си, е изключително показателно по времето на престоя и в болничното заведение, ако стигне до него, както вече казахме. Така че аз вярвам в лекарските екипи, лекарите, акушерите и медицинските представители, които са там. Въпросът е обаче какво правим с случаите, които не стигат до тях. И какво правим с родилките, които раждат в къщи, с тези, които или изоставят, или продават бебетата си, което също много често се случва. И реално здравните медиатори, както каза колегата Кръстанова, са тези, които могат евентуално да помогнат, ако това се случва в ромската общност, но то не се случва и само там. Така че необходима е повече информация по начина, по който да стига до хората на разбираем език. Благодаря ви много. Тези въпроси остават и ще продължим да ги задаваме. Благодаря и на психолог Кръстанова за участието. Веднага след рекламите ще се видим отново, уважаеми зрители.